български жълти жилетки в центъра на Брюксел. Не се стигна до решение по пакета мобилност. Събарянето на незаконните къщи във Войводиново продължава. Кой допусна разрастването на тази махала? Западна България в капана на снега. Предаваме от критичните точки. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер, централните новини на Нова. Здравейте. Български жълти жилетки в центъра на Брюксел. Превозвачите излязоха на протест срещу промените в правилата за тяхната работа, известни като пакет мобилност. В същото време промените трябваше да бъдат гласувани от Комисията по транспорт в Европарламент. До решение обаче не се стигна. Развоят на събитията в Брюксел сега от Антуанета Николова. Антуанета, слушаме те. Добър вечер. Докато стотици протестираха срещу промените в транспортния сектор, с 27 гласа за и 21 против, транспортната комисия одобри предложение за връщане на камионите в държавата, където са регистрирани компаниите и камионите. Но пък не прие други две предложения за приспиване на шофьорите в кабините. Ако предложението за връщане на камионите беше одобрено, това де-факто щеше да провали нашия бизнес, смятат представителите му. А пък какво точно и как ще процедира комисията, транспортната и въобще Европарламента в процеса с придвижване на транспортния пакет, предстои да разберем през следващите дни. Така или иначе до края на месеца ще стане ясно дали всичко ще се отложи за след евроизборите. Да видим как мине деня. От ранни зори, стотици превозвачи от България, Румъния и Полша започнаха да се събират за протеста срещу плана Макрон. Асан дошъл в Брюксел с камиона си, един от само 10-те, за които белгийските власти дадоха разрешение за участие в протеста. По принцип, когато има стока, би трябвало да се спива в камиона, за да я пазим тая стока. Няма достатъчно хотели според мене и достатъчно сигурни паркинги, на които да оставяме камионите. Всъщност, сега Европа иска да забрани на шофьорите да спят в камионите и да задължи шефовете им да плащат за хотели. Това е едно от поправките, срещу които българите протестират. И докато българите протестираха, транспортната комисия към Европарламента трябваше да реши по спорните поправки. Гласувани бяха три доклада. Депутатите подкрепиха предложението камионите да се връщат веднъж на 3 седмици в държавата, откъдето са, и отхвърлиха промените, свързани с почивките на шофьорите и техните възнаграждения. Изправени сме пред един абсурд. Съветът отменя връщането на камиона, а комисията предлага на парламента връщането на камиона. Тази новина беше приета от протеста като победа. Победа! И последва Дунавско хоро в центъра на Брюксел. Ситуацията след днешното гласуване обаче се оказа патова. Така евродепутатите от комисията трябваше да решат как ще продължат работата по тези теми. Положението в Европейския съюз е сит на гладен, вяра няма. През следващата седмица координаторите отново ще се съберат и ако на 31 януари пакетът не бъде внесен, което според нас няма как да стане в зала, това означава, че се отлага за следващия парламент. И така, горещ картоф в ръцете на румънското председателство, което официално се открива тази вечер. В писмо до председателя на Европейския парламент президентът Румен Радев подкрепи българските превозвачи според държавния глава. Промените в пакета мобилност са несправедливи за България. Румен Радев пише, че те нарушават устоите на единния европейски пазар, както и принципите за свободното движение на стоки, хора и услуги и капитали в рамките на общността. Според президента, общите текстове дискриминират българския транспортен бранш. Радев пише, цитирам: България ще претърпи сериозни загуби и икономическото изоставане от изостаналите страни членки ще продължи да се задълбочава.
Ден на протести, пореден ден на протести във Войводиново, събарянето на незаконните къщи в ромската махала там продължава. Продължава и недоволството на хората. Те твърдят, че вина за ситуацията там носи и местната власт, защото именно съзнанието на общината било създадено и гетото, в което сега пък влизат багери. Подробностите от Благой Бекриев. Здравей, Благо! Добър вечер! От Пловдивското село Войводиново. Акцията по събарянето на незаконните постройки в ромската махала не успокои жителите на Войводиново. За четвърта поредна вечер, както виждате, те излязоха на протест. Тук се събраха около 200 души на улицата, която води към ромската махала. Поискаха да влязат вътре, но полицията припречи пътя. Сега ще ви покажа. Тук има три буса на полицията и жандармерията, които спряха хората да тръгнат към ромската махала и те се разотидоха току-що. Иначе днес бяха съборени 8 къщи в махалата. Кой допусна да се разшири ромската махала на Войводиново и да има толкова много незаконни постройки? Отговорите в следващия репортаж. 250 души по регистър живеят в ромската махала на Войводиново. Неофициално обаче обитателите са двойно повече. Техният брой нараснал през последните 20 години, когато къщите в квартала започнали да никнат като гъби. Разказват жителите на селото и обвиняват за това местната власт. Това е пък работа на общината. Няма на кой друг. Те ги виждат постоянно, че навлизат на хората в местата. Нямаше кой да ги спре. Махалата е на площ от 2 декара, върху които са построени 20 къщи. Само 4 от тях са законни. А още по-лошо е, че в случая, по наша информация, става дума за гето, което е изградено от местния лидер на ВМРО с цел да подкрепят циганите да гласуват за... Какво значи това, че го е изградил той? Ами за сел Вългия е там. За сел Вългия и ги е предупредил. Нали виждате, че сега гетото е празно? Според вас това са избиратели на ВМРО? Да. То може да се види по секциите, за да избират техни общински съветници, за да може този сега да са... Местният лидер на ВМРО отрече твърдението. Не съм дал на никой парцел, напротив. Аз през цялото време съм им говорил, че е време те да напуснат това гето и да започнат да живеят като нормални български граждани. Няма как някой да ме обвинява, просто това са нелепици. Махалата се оказа не само с незаконни къщи, но и с незаконно енерго и частно ВИК. Тока им се дава от първата ромска къща. Той разпределя с проводници до последната къща, като всеки един от тях плаща по 30 лева. Сутринта в махалата се появиха някои от обитателите, за да изнесат по къщнината си. Що се наложило да напусни махалата? Според вас, що се наложило да напусни махалата? Вие кажете. Да натрепат нас. И ние не сме направили нищо, ама напуснах. Последната, която се изнесе от махалата, беше лелята на двамата братя, нападнали военнослужащия. Защо твоите племеници тогава прибиха военния? Еми, защото той първо злезнал, го ударила и тогава нашите деца го ударила. Добре са децата, не пушат цигари и кафе не пият. Няма къде да отиваме, Боже! Част от намерените вещи в къщите се оказаха крадени и полицията ги конфискува. Утре вечер в село Войводиново се очаква мащабен протест, в който ще се включат бивши и настоящи военнослужащи колеги на командоса. Това е за сега от тук. Благой Бекриев за ситуацията във Войводиново. Благодарим ти. Има ли намеса на турската държава в българските дела? Пита ВМРО в позиция, изпратена до медиите. Поводът – факта, че вице-премиерът Каракачанов беше обвинен в дискриминация от организация Единство заради думите му «Циганите станаха изключително нагли». Според ВМРО, такава организация реално не съществува. На профила в интернет се виждат турски знамена. От партията подозират, че зад атаката стоят, цитирам, протежета на ДПС, които точат пари по ромски програми. От ДПС отказаха да коментират думите на ВМРО с аргумента, че позицията им за патриотите във властта е изразена още в първия ден на това управление. Същевременно, Българския хелзински комитет започна петиция с искане за оставката на вице-премиера Красимир Каракачанов. Друга тема, която следим от вчера, близки на починалото 10-годишно момче, както и жители на Ботонец, излязоха на протести тази вечер пред поликлиниката в квартала. Повече сега ще научим от Наталия Герджикова. Здравей, Наталия!
Здравейте, близките на починалото момче и тази вечер са излезли пред поликлиниката на протест. Както виждате, затворили са улицата пред поликлиниката, като пропускат само автобусите на градския транспорт. Има и засилено полицейско присъствие. Хората тук искат затваряне на филиала на спешна помощ в квартал Ботонец, ако няма лекари, които да се грижат за здравето им. Искат и справедливост, т.е. лекарите да понесат наказателна отговорност за случилото се. Протестите ще продължат, докато не се реши проблема с здравните им грижи тук. Желаем справедливост, искаме да излезе този господин и да каже защо началника на спешното отделение, защо не е имал доктор, защо по времето така се е случило, защо не е имал екип на бърза помощ да отреагират за починалото дете, защо се стигна до този фатален край, защото никой няма да ни го върне повече, вие разбирате ли. Ако нямат възможност да докарат доктори, които да ни обръщат внимание, да ни лекуват, да я затворят, какъв ефект да има? Имам един въпрос. Тази медицинска сестра, като е заведено детето, защо не е извикала лекар, който има винаги? Там, където е като хоспис, не е и болница. Защо не е дала адекватно лечение на това дете? Защо казва, че е ягнус? Като ягнус, защо е дала клетва? Защо го е завършила това? Кодове за опасно време в по-голямата част от България. Най-силните валежи от сняг и дъжд са в южната и в западната част на страната. Осложнена е и пътната обстановка в тези региони. Ограничение по пътищата, опашки от тирове по границата с Гърция. Такава е картината след поредния ден на обилен януарски снеговалеж. Сега, Яна Николова с подробностите на събитията от последните часове. Яна, слушаме те. Добър вечер от София, където за броени часове снегът покри златните кубета на Александър Невски и забави трафика, но до сериозни драми с придвижването по столичните улици за щастие не се стигна. Не така обаче стояха нещата при придвижването както към северната, така и към южната ни съседка. На север по пътя към Дунав мост. Два тира се сблъскаха и затрудниха движението. На юг пък затрудненията бяха заради забраната на Гърция за преминаване на тирове на нейна територия. Десетки часове блокирани на кулата останаха стотици шофьори на камиони. Колоната остана километрична до късния следобед. Стоваме камиона, топлиме се на печката и така. Няма затворена граница, то е. Малко преди 9 часа гърците прецениха, че пътищата им са достатъчно добре почистени и отвориха кулата. Един по един камионите започнаха да минават през кантарите и да влизат в южната ни съседка. По заснежените пътища на северозапада и прохода Петрохан. Пътуване в зимни условия, но без особени проблеми. Между Монтана и Видин при сблъсък на два тира единият завърши в канавката, а шофьорът на другия беше приет в болница с охлузвания по лицето. На слизане от завоя камиона ми се поднесе. Човека направи всичко възможно да не го удара, но с края на ремаркето го закачих и вследствие кабината е на лютеница. Беше ли почистено, опесъчено? Уж беше опесъчено, ама завоя просто си беше гаден. Не съм бил с голяма скорост, но просто завоя си е такъв. Малко след сблъсъка пътят беше разчистен, а движението към северната ни съседка се нормализира. По традиция, доволни от снега останаха скиорите. По пистите в Банско, жълтият код за обилен снеговалеж днес беше най-добрата новина. А под заснежените покриви на северозапада, рецептата за справяне с зимата много прилича на тази за дълъг и щастлив брак. Съпруга ми разрива навън с лопатата, аз се справям с отоплението, с готвенето. Това ни е физ зарядката сутрин, да се запасираме за през деня с дърва и след това обяд, почивка, телевизия, вестници. Държи, люта чушчица. Кисело има, ръчейка има. И се справяте така с туда? Справяме се ние, да. Политика и спад в доверието към президент и премиера. Едва 1% разлика между ГЕРБ и БСП за евровота. Данните са от проучване на Alpha Research. Още за доверието към политиците. Сега от Лора Инджова. Добър вечер. Само за 3 месеца Румен Радев губи 5% и така за първи път от встъпването му в длъжност одобрението за държавния глава е под 50%. В края на годината то е 47%. Доверието към Бойко Борисов също намалява от 33% през септември до 30% през декември. Спад в доверието към правителството от 19% през септември до 17% в края на годината, а одобрението за парламента е едва 8%.
Бойко Борисов остава с най-високия рейтинг сред политическите лидери. Но ето как изглежда доверието при коалиционните му партньори. Красимир Каракачанов губи 7% и рейтингът му през декември е 16,3%. Доверието към Валери Симеонов спада до едва 5%, към Волен Сидеров 4,9%. Според Alpha Research, за първи път за последните две години положителните оценки, забележете, за Корнелия Нинова падат под 20%, виждате 19,4%. Рейтингът на Василин Марешки обаче расте до 13,8%, а одобрението за лидерът на ДПС също нараства, той е 6,5% в края на годината. Прогнозата за евроизборите показва едва процент преднина на ГЕРБ пред социалистите. За ГЕРБ биха гласували 18%, а за БСП 14,9% от общия брой избиратели. Според данните, сигурен представител в Европарламента е ДПС, а скандалите в Обединените патриоти сриват подкрепата към тях. Демократична България ги доближава, но най-голям дял има партията на негласуващите 51,8%. Информация на Лора Инджова. Скандал в едрия бизнес. Петролната и газова асоциация на Валентин Златев напуска работодателската организация с председател Кирил Домовчиев. Поводът – решението на КРИП да подкрепи отлагането на новите правила за контрол на търговията с горива. Недоволни от новия закон за контрол на търговията с горива се оказаха редица фирми. Сред тях и членовете на една от най-големите бизнес организации. Настояват за отлагане, държавата се съгласи. Големите петролни играчи обаче реагираха остро. В смисъл, ако искаш да се бориш със сивия сектор, първи го бързо и решително. Напускаме КРИП сега. Вече. В нашето съзнание сме го напуснали. Те имат огромен интерес от този закон. Това ще им донесе допълнителни печалби. Така че е нормално да са против. Текстовете предвиждат обектите, в които се зарежда и продава гориво, да отговарят на по-високи изисквания. Например, за капитал. Част от новите изисквания обаче се оказват проблеми за частните бензиностанции на редица индустриални предприятия. Заради интересите на група хора и на една асоциация с 5-6 члена, повечето от които свързани с господин Златев, ние не можем да не защитим минно-геоложката камера и предприятията, които са там. Не можем да не защитим строителната камера и хилядите фирми, които работят в строителния сектор. Много персонална база поставяме нещата. Не бих могъл да коментирам нито това изказване, нито пък да защитам господин Златев. Под господин Златев допускам, че разбира локал. Или все пак персонално господин Златев. И докато едната работодателска организация се разграничи, другата подкрепи големите вериги. Онези, които създават законите, да ги спазват. По начина, по който ние го правим. От ресорното министерство обявиха за нова, че няма да се откажат от предложената отсрочка. А малките вериги припомнят, че ако договореният период бъде отхвърлен, това ще доведе до масови фалити. Финансовите бариери, които са сложени за нас, са непреодолими. Това са страшно много високи такси, които трябва да платим. Не са по нашите възможности. Ние нямаме такива пари. А отпадайки ние от бизнеса, идва монопол. Това е едната интерпретация. Другата е, че се дава контрабанден прозорец за 5 месеца. Ако след 6 месеца ситуацията е същата като в момента... Пак ще искам отлагане. За новините на Нова, Методи Вадимиров. И старт на данъчната кампания от днес до 30 април. Всеки, който получава доходи, различни от тези по трудов договор, трябва да ги декларира пред държавата. Тази година кампанията стартира по-късно заради промени в закона. Два важни въпроса. Какви данъци ще плащаме и какво е новото през 2019 година? Методи Вадимиров, сега. Слушаме те. Схемата е проста. 10% от доходите на хората, които получават заплащане различно от това по трудов договор, отиват към хазната. Новото тази година плащаме повече осигуровки. Минималният осигурителен праг става 560 лева, а максималният 3000 лева. И още добрата новина. Тази година няма да се запорират суми до размера на минималната работна заплата, но всички подробности около данъчната кампания сега. За част от длъжниците 10 януари се оказа първи сблъсък с системата. За пръв път подавам такава декларация. Миналата година подавах мартенички в центъра и за първи път искам тук да не сбъркам нещо и да питам. Още в първия ден от данъчната кампания вечният спор излезе на дневен ред. Електронната декларация срещу традиционното гише. За да се справят с проблема, част от хората решиха да направят пробен опит. Съм, се старая да се справя. В
В Русе, например, спорът спечели традицията. Те са си възрастни хора и си обичат да си правят всичко в срокове, по дата, по час и по възможност рано сутрин. Но предпочитат да дойдат на място, защото не разполагат с компютър и интернет. Около 40% от хората обаче избират виртуалното, за да спестят нерви и чакане на опашки. Освен това, хората, които подават електронно своята декларация, могат да получат и 5% отстъпка. Да бъдат платени задълженията, които имате към момента на подаването на декларацията и целият дължим данък да бъде заплатен също в срока до 31 януари. Междувременно от НАП предупредиха и за фалшиви имейли от тяхно именно на английски език. Писмата приканвали получателите да попълнят личните си данни. Пожелаваме ви, ако не с радост, то поне с търпимост и удовлетворение да плащате по-високи данъци. Самата данъчна кампания продължава няколко месеца. Известната дизайнерка Миглена Каканашева Мекс, която е позната и от няколко реалити формата, е обвинена в застрахователна измама. Наложена е мярка парична гаранция от 10 000 лева. През октомври Каканашева обявила, че джипът, и който е взет на лизинг, е бил откраднат. След изчезването на колата, Мекс се спряла да плаща вноските. Преди дни криминалисти открили части от джипа в имот на близки на приятеля на Мекс, Румен Рончев. Станало ясно, че дизайнерката е излъгала за тази кражба. Сега обвинена за подбудителство в обсебване. Приятелят на Каканашева, бизнесменът Румен Рончев, който е сочен за съучастник на Мекс, остава за постоянно в арест. Чувствате ли се измамен от госпожа Каканашева? Да, чувствам се измамен от госпожа Каканашева. Това, което мога да кажа, че е схема не е на която е правена преди 3-4 месеца. Аз вина нямам, аз колини крада. В момента е обсебила офиса, не пуска ние да се влезнем в семейните фирми. И не може да се работи. Освен германският канцлер Ангела Меркел е на посещение в Атина. Основна тема на разговорите е ратификация на договора за името на Македония. Междувременно премиерът Ципрас обяви, че ще поиска вот на доверие, ако не получи подкрепа за приемането на документа. Гръцкото правителство може да падне заради договора с Македония. Алексис Ципрас хвърли ръкавицата и на враговете си, и на приятелите си, коментират гръцките вестници. Той обвини опозиционната Нова демокрация, че се е обявила против договора от Преспа заради временни политически ползи, и предупреди коалиционния си партньор, министърът на отбраната Панос Каменос, че ще остави съдбата на кабинета в ръцете на парламента, ако не го подкрепи за договора. Ако парламентът в Скопие направи необходимите конституционни промени, а гръцкият отхвърли споразумението, защото господин Мицотакис не иска да разцепи партията си или да загуби някои гласоподаватели, или защото господин Каменос може и да има някакви проблеми с избирателите си, тогава Гърция ще се компрометира в международен план. Отговорът на коалиционния партньор беше категоричен. Ще гласуват против Ципрас, ако той поиска вот на доверие. Утре Ципрас има среща с Каменос, която е описвана като решаваща за политическата стабилност в страната. Днес в Македония тече втори ден от дебатите по конституционните поправки, а пред парламента премиерът повтори своите аргументи. Имаме договор за язик и идентитет, кой се македонски, от нашата държава, кое ке носи име, признаено от целият свет. Република Северна Македония. И днес пред парламента в Скопие се провежда протест срещу промяна на името на Северна Македония. Вчера бяха арестувани двама души за нарушаване на обществения ред. А европейските лидери пристигат в Букурещ за официалната церемония по откриване на румънското председателство. Тя ще се проведе на фона на протести в Букурещ под надслов «Искаме Европа, а не диктатура». Знак за политическата нестабилност в държавата, която застава начело на Европейския съюз. Доналд Туск, Жан-Клод Юнкер и Антонио Таяни ще открият тържествения концерт в румънския Атенеум, а отвън ще се чуват скандиранията на демонстранти срещу лявото правителство. Румъния поема 250 досиета от австрийското председателство и ще е на първа линия при вземане на решения по тежки въпроси като Брекзит и бюджета на Европейския съюз. Разбираме възможността да действаме както в полза на Румъния, така и в полза на Европейския съюз. Подготвени сме и на техническо, и на политическо ниво. На церемонията тази вечер няма да присъства лидерът на левите Ливио Драгня, макар че е председател на долната камера на румънския парламент. Драгня, който е считан за сивия кардинал на румънската политика, влезе в конфликт с Европейския съюз заради спорна съдебна реформа. Заради промените той избегна влизане в затвор за подправяне на изборни резултати и обжалва друга присъда за злоупотреба със служебно положение.
Има две причини Румъния да не е готова за председателство. Първата е политическа. Драгна ще постави като приоритет над европейските проблеми собственото си избавяне от затвор и ще продължи с натиска върху съдебната реформа. Втората са министерските служители, които не са готови да се занимават с европейски въпроси. Не говорят английски, нямат познания за блока. А един от най-ярките критици на правителството е президентът Клаус Йоханис. Миналата година той беше принуден със съдебно решение да уволни главният антикорупционен прокурор Лаура Кьовеши. Румъния се върна назад във времето преди 2007, когато станахме член на Евросъюза. Утре председателят на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер има срещи в Брюксел и с Данчила и с Йоханис, които трябва да изложат приоритетите за румънското председателство. Родители на деца с спинална мускулна атрофия ще съдят България в Страсбург. Причината – у нас няма достъп до единственото лекарство срещу болестта. Цената само на една инжекция може да достигне до 125 000 долара. А в чужбина лечението е безплатно, затова немалко семейства напускат България. За решението да емигрираш в името на своето дете, разказват Марина Малашева и Владислав Топчиев. Само няколко месеца след раждането си Валерий е диагностициран с най-тежката форма на спинална мускулна атрофия. Рядко генетично заболяване, което води до пълно обездвижване и може да има фатален край. Лекарите в България ни казаха да мислиме за друго дете, че няма шанс. И дори на въпросите ни някъде в света има ли нещо да се прави за това заболяване, казваха не. Но родителите са готови на всичко, за да спасят сина си. Така Мария открива, че за тежката диагноза на Валери има лекарство, но не и в България. Само заради това емигрирахме, защото това беше единственият ни шанс. Бяхме принудени, но въобще не съм се замисляла в този момент, защото е било за здравето на детето ми. Вече 3 години семейството живее в Италия. Там момченцето се лекува напълно безплатно, а резултатите са повече от добри. Дай сега 10. 10! Браво! Ние се радваме на най-малкото нещо. Дори в началото, че си е дигнал ръчичката от рамото, това за нас беше все едно за другите родители, че детето им е проходило. Терапията, на която е Валери, е одобрена преди 2 години. Тя е единствената в момента, но у нас е все още недостъпна. Искаме в тази държава да може да се лекуват нашите деца. Как Германия успя за 2 месеца да го регистрира и да почне лечението на своите пациенти? Защо ние не успяваме? Как успяват Македония да се една стъпка пред нас? Заради това, че държавата не е осигурила лечение на децата с спинална мускулна атрофия, родителите им ще се обърнат към Европейския съд по правата на човека. Говориме за едно животозастрашаващо състояние на нашите деца. Имаме животоспасяващо лечение, което не се прилага. Тоест, аз не мога да употреба друга дума, освен геноцид и дискриминация спрямо нашите деца. Тук става дума наистина за живот и смърт. От Здравното министерство излязоха с писмена позиция. В нея се казва, че ведомството ще стартира процедура за включване на спиналната мускулна атрофия в списъка на редките болести, за да може Здравната каса да реимбурсира лекарството. Ангажимента, който поемат здравните власти, е, че в средата на февруари българите, които страдат от болестта, вече ще могат да се лекуват и у нас. За новините на Нова, Марина Малашева. Сега статистика. Софиянците с 250 000 повече за 10 години. Това обаче са официалните данни на ГРАО. Това са хората регистрирани официално. Ръст на жителите обаче има почти във всички областни градове без един. Велина Сашева сега с още любопитни цифри. Здравейте! Без да има обидени или засегнати на местна чест, да си кажем истината в числа. В София, според последните данни, по лична карта живеят 1 478 045 души. Като увеличението им само за година е колкото цял малък град – 23 000. Най-голям ръст, освен в столицата, има и в още 5 от областните градове – Варна, Русе, Кърджали и Благоевград. Според официалната статистика на Регионалното министерство, за последните 10 години повече хора живеят в всички областни градове. С едно изключение – Ямбол. Там хората, които живеят постоянно по лична карта, са намалели с почти 6000 души за 10 години. С други думи. Духовата музика свири, а ние играем или играем. Думите от белградчишко Димитър пази в кръвта си. Но преди 19 години дошъл в София да учи. После започнал работа, сменил си адреса и останал. Пристигаш в София, много е шумно, много е мръсно, хора се блъскат, големи сгради, никой не ти обръща внимание за нищо. Дори при пътуването с маршрутка.
Ох, сега, ма как ще му махна да спре? Той ме подминава, викам, той май не ме видя. Белоградчика го махнеш? Ти Белоградчик винаги махаш, защото познаваш целия град и вървейки с града, здрасти. Идвам в София, добър ден. Моля, късти. Абсурд. За социалния антрополог Харлан Александров. Отчасти интереса към професията му дошъл заради разликата град-село, София-провинция. Аз съм по бащина линия от Шумен, а по майчина линия съм стар софиянец. Според Александров, икономически по стандарт на живот, образование, здравеопазване и култура, страната ни се дели на три. Северна, Южна и София. И е срещал нестоличани, които трудно свикват. За тях София се едно е в Сан-Франциско, нали, или в Париж. И наистина трябва да бъдат съпровождани. Дразнят ли ви провинциалистите? Зависи. Значи в провинцията не ме дразнят. Аз харесвам селите, когато съм на село. Но аз въобще не смятам, че проблема на София, на столицата с хората от провинцията, смятам, че недовършената задача по култивирането и цивилизоването на нашата нация. Здравейте, с новините в 4 след обед. От богатството на България е спечелил и нюзрума на Нова. Водещия Христо Калофаров идва от Асеновград и става софиянец по адрес. О, това беше през 2008 и никога няма да го забравя. Аз съм на опашката в общината. Всеки момент ще ми дойде да реда цял наръч документи. Платил съм си 3 пъти таксата, както българската администрация повелява. И в един момент ми звъни продуцента на новините. Има голяма експлозия в Челопечене, тръгваш на жива връзка там. За малко да не стана гражданин на столицата. Много живи връзки и много емисии след първите си документи. Ицо още е столичен гражданин. Гражданин на един град е човек, който обича града си, плаща данъците си в него и му пука за това какво се случва в града. Аз съм гражданин на София и се гордея с това. Асеновград? Надявам се Асеновград да се гордее с мен. Сред многото постоянно регистрирани нови и стари софиянци има и временни провинциалисти като мен, които работят в най-големия български град, но от местен шовинизъм отказват да сменят адреса на личната си карта и номера на колата си. За новините на Нова, Велина Сашева от Нова Загора. Пловдивчаните, сега бих добавила ни Салич от Благоевград, но пловдивчаните, които живеят до епицентъра на събитията за откриването на Европейската столица на културата, ще могат да наблюдават спектакъл от своите тераси. Със заповед на кмета Иван Тотев се забранява използването на дронове. От МВР нямат данни за тероризъм. На всички възлови кръстовища ще има мобилни екипи, които ще следят за безопасността там. Официалното откриване е само след 2 дни, но оказва се, не всички ремонти и проекти за събитието ще бъдат готови в срок. Глория Николова разказва още. Само след 2 дни е официалното откриване на едно от най-големите културни събития не само у нас, а и в цяла Европа. Пловдив ще се превърне в първия български град, Европейска столица на културата. Готов ли е Пловдив? Готов. Ние просто ще снимат хората и ще напоказват за смях. Това е събитие. И ще остане събитие за дълго. И макар да остават само 2 дни, ремонтите в града текат, а някои от проектите така и няма да се случат до началото на събитието. За тях ни разказва и Манол Пейков. Той е бил част от организацията на събитието 3 години. След това напуска фондацията Пловдив 2019. Всичко е започнато и нищо не е довършено. Те не мислят, сега като ги докарат хората на този разбишкан град, каква реклама ще направят на собствения си град? Че Пловдив ще е Европейска столица на културата се знае още от 2014 година. Ремонтът на централния площад в града обаче започва едва през месец август. Според кмета на Пловдив Иван Тотев, проблемът е в археологическите находки, които се откриват под площада. За да започнем работа по площадното пространство, ние трябваше да открием какво е отдолу. А според него грешката на общината е в липсата на информация за гражданите. И още през 2012 трябваше да кажем, че този проект не трябва да го очакват хората в рамките на 1 или 2 години. През 1999 година Пловдив отново е бил в центъра на големи културни събития. Драматургът Александър Секулов е бил изпълнителен директор на по-малката програма тогава – Европейски месец на културата. И аз имам много остро чувство за дежавю. Но тогава, за наш късмет, още не беше измислена социалната мрежа, която легитимира простака като обществена величина. Да подготвяш 400-500 събития в рамките на 1 година с всички затруднения по осигуряването на финансирането на тези неща е много трудно. От отрицание до одобрение. 30-метровата светлинна кула за голямото откриване вече е построена. Тя ще осигури видимост от 360 градуса. Началото е на 12 януари.
Сега история и 75 години от най-голямата и най-кръвопролитната бомбардировка над София от англо-американската авиация през Втората световна война. Живко Константинов и операторът Огнян Пенев припомнят. Януари 44-та. Първото комбинирано дневно-нощно нападение. На тази дата ние си плащаме за грешния избор на нашите политици по време на Втората световна война, когато България е германски съюзник, но не това имам предвид за грешния избор, а нашето послушно отношение, когато се налага да изпълним едно искане на германците, да обявим война на Щатите и Великобритания с надеждата, че тя ще остане чисто символична. България обаче попада в обсега. Ескадрила от въздушни крепости, изследвани от изтребители връх летят София. Стоварени са близо 1800 бомби. Тактиката е зловещият товар да се изстрелва не вертикално, а косо под ъгъл 52 градуса. Така поражение ще има най-вече в скривалищата. Точно в такова е убит дядото на племеницата на Никола Въпцаров, Майя Въпцарова. Бомбардировките по принцип са били една вахханалия в София. Дядо ми е бил бръснар. Бомбата пада в една кооперация около Фритюф Нелсен там и ги убива всичките, въпреки че те са се скрили в подземието. Както Екзюпери казва, че войната е тиф. Тя не е приключение. 300 000 софиянци или близо 80% от жителите се евакуират панически. София става един призрачен град след 10 януари. Близо 2000 сумарно са загиналите. Бомбардировките нанасят изключително много щети на целия град. Сред засегнатите сгради е тази на Народното събрание. Еднотонна бомба отнася част от Народния театър. Сградата на Правосъдното министерство също е поразена. Центърът на столицата е неузнаваем. Кървава жътва, която плащат българите, иска да бъде припомняна и затова днес толкова малко хора се спомнят, защото дори няма и паметник на жертвите от бомбардировките. Паметник има за орлите герои. За страшните събития напомня монументът, издигнат в столичния квартал Иван Вазов в памет на леците изтребители от 6-ти изтребителен полк, които са бранили небето над столицата. За новините на Нова, Живко Константинов. Сега спорт и времето. Лека вечер от нас. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.